Welcome to the hissy fit, an abbreviation for the lightning of flick. На хората харесва, след това се подразбира и всичко е добре, и купона си тече. Бира си пивам, разбрали бе момче. Една бигри бири, две бигри бири, три. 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 Бира, много ми се пие бира, отворили си глътката, не мога аз да спирам. Влизам много лесно и започвам да попивам. На купона си пивам и гаджета забивам и откривам, че бирата е полезна. Стане ли ми лошо, бирарията ще влезна. Купон без бира не е купон, нали? На купона бира си пива ти, гаджетата дори. Настроението идва сега, кеф ми е голям. Когато е така, 10 бири пия сам. Но това сега, да, коремът ми расте. Нищо, важно е купона да тече. По чадъра на плажа на шезлонга лежиш, хапваш си, ръката бутилката държиш и всичко е наред, и купона си тече. Бира си пивам и се чувствам добре. Една бигри бири, две бигри бири, три. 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 Една бигри бири, две бигри бири, три.